Песента на Джон Ленън Give Peace a Chance се превърна в символ на протестите срещу войната по целия свят, а под нейно мото един от най-засегнатите бизнеси по време на коронакризата у нас, този на нощните клубове, си подава ръка с редица любими лица от родната музикална сцена в името на това да помогнат на пострадалите от военния конфликт. По какъв начин ще се случи тази помощ? Сега включваме Цвети Петрунова от един от столичните клубове. Здравей, Цвети! Здравей, жени, и добро утро. Обикновено утрото не е свързано с нощните клубове в България и тук в столицата, но ето, че и нощните клубове, столичните нощни клубове се обединяват, за да помогнат на войната в Украйна. Сега до мен тук е един от управителите на най-големите нощни клубове в столицата, Мартин Михайлов. Здравей! Защо решихте да дадете частица мир чрез музика и да помогнете всички бежанци съвместно с Червения кръст? Защото поредната криза ни изненада, тя е общо човешка и ние сме съпричастни. Желаем да обърнем внимание на хората, които са в беда, на обикновените хора, които са залостени в определени градове. Виждаме ги спят по метростанции, училища, също са задържани по границата доста често. И следваме апела на Украинския Червен кръст, който достигна до нас през Международния комитет на Червения кръст и Българския Червен кръст, като средствата, които ще се берем от продажба на билети и други активности, ще се върнат по същия начин, за да бъдат разпределени. Кои дни ще се случат концертите и колко изпълнители всъщност се обединяват? Обединяват се музиканти, стендъп комици, актьори, и ще има специално издание на пощенска кутия за приказки. Започваме от тази неделя, 13-ти, в бар Пета, където ще бъдат графа, Михайла Филева, още много изпълнители. В понеделник на 14 сме в клуб Терминал 1 с 5 групи пощенска кутия, както казах, и стендъп. Там ще има и лайвстрим. Добре, благодаря. В момента плакатите могат, нашите зрители могат да видят плакатите и всички изпълнители, които се включват, а един от изпълнителите, които вие вече споменахте, е и Михайла Филева. Здравей! Защо реши да подадеш ръка в този труден момент? Здравейте! Ами, мисля си, че допреди две седмици на никой не му минаваше на ум изобщо, че в Европа може да се случва война. Тя обаче е тук само на няколко стотин километра от нас. И ние като хора на изкуството винаги сме били огледал на действителността, в която живеем. И винаги сме били основният резонатор, който някакси прокарва идеите. Да бъдем съпричастни е най-малкото, което можем да направим. Да бъдем част от концертите, които организират тези клубове. Всъщност не са най-малкото, което можем да направим. Каним всички ваши зрители. Датите са 13, 14 и 15. Лесно могат да проверят къде са местата, където могат да дойдат. Да се забавляваме за надежда. Ще има и много други активации, с които ще могат да се събират средства. Както Мартин каза, 100% от тези приходи ще бъдат дарени на Българския Червен кръст. Това е най-сигурният начин тези средства да отидат по най-бързия начин на правилното място. Утре вечер ти ще излезнеш на сцената на друг клуб. За кого ще пееш утре вечер? Ами, да, това е много странен въпрос, при положение, че вече казахме каква е идеята на тия концерти. Ще пеем за надеждата. Ще пеем за всички хора, които имат нужда от това да се чувстват по-добре. И както казахме, 100% от приходите от тези концерти ще бъдат дарени в полза на пострадалите от войната в Украйна. Това е за сега от нас тук. Както знаете, 13, 14 и 15 март са работни дни, така че за всеки, който няма възможност да дойде тук на място, ще има лайвстрим утре вечер от концерта на Михайла Филева и на всички други артисти. А също така ще може да се купуват и тениски с надписа Give Peace a Chance. Повече в страницата на събитието. Благодаря ти, Цвети. Шоу бизнеса в подкрепа на бежанците от Украйна.